Аз съм завършил живопис и в началото правех много живопис, но бъдейки в Виена, отивайки в Виена, тогава наистина по някакъв начин се сблъсках с този нов вид изкуство. Може да се каже, че аз там опознах този вид изкуство, новите медии, нови изразни средства. И това беше за мен като някакъв вид освобождаване и ми подейства много добре, защото в един момент така умишлено спрях да се занимавам с живопис, започнах да се занимавам с нови медии и така един от първите ми проекти във Виена се наричаше Кубът, който беше перформативна инсталация, това беше някъде 2004 година, който беше нещо съвсем различно от това, което до сега съм правил. Може да се каже, че беше моя дебют в тая посока. И това беше една инсталация в публично пространство, точно така, което даде, може да се каже по някакъв начин, даде линия на по-нататъчната ми работа, макар и тази работа да стои днес погледната малко по-чуждо от нещата, които сега правя. Но това беше първия ми опит да използвам нов вид изразно средство и нова медия. Около 2-3 години съм учил в Търново и после бях поканен да направя една самостоятелна изложба в Хаус Витгенщайн в Виена, което беше всъщност за първата ми самостоятелна изложба извън България и беше много, много интересно за мен, първото ми излизане извън България. И така, всъщност това беше допира ми с Виена. Направих тази изложба, имах възможността така да поседя една седмица в къщата в Хаус Витгенщайн и да обиколя Виена. И ми направи силно впечатление. И след като се върнах в Търново, започнах да мисля в тая посока, как бих могъл да отида да живея, да работя в Виена. Предполагам, че е трудно човек да се занимава с съвременно изкуство в малък град, защото примерно специално в такъв факултет, какъвто е факултета по изобразително изкуство в Търново, където се изучават класически изкуства и е на една така малко по-стара школа, е трудно да се въведат нови идеи според мен е необходимо за развитието на съвременното изкуство е много важно това, което се случва около теб. Това, което аз забелязвам е там, че хората, които се занимават с съвременно изкуство, те създават някаква опозиция на това, което се прави там, което също е някакъв начин. Дори това да е някакъв вид борба или някакъв конфликт, то също води до нови интересни неща. Предполагам, че по този начин работят хората в малкия град, защото те са сблъскани много често с някакъв вид неразбираемост към това, което правят. И смятам, че е много хубаво, ако има такива хора, но смятам, че те са много малко, въпреки всичко. Желатин е група, която работи много често с други художници в кооперация по някакъв начин. Те използват свежестта на нови хора, за да допълнят по някакъв начин собствената си работа. Мой познат, който работеше за тази група, ме покани, каза ми, че те се интересуват от нови художници, с които да работят. И така в началото започнах да правя малки неща, впоследствие започнах да отговарям за по-големи проекти и така работих, може би някъде около 2-3 години за тях, което беше, може да се каже, че за мен беше като някакъв вид академия, що се отнася за съвременно изкуство, защото покрай тях научих наистина много неща. В началото представите ми бяха доста идеалистични, някои неща си ги представях по съвсем друг начин. Там разбрах горе-долу как функционира пазара, как функционират отношенията художник-галерия, отношенията художник-институция. Много интересни неща в тая област, които преди това са ми се стрували по съвсем друг начин.
Смятам, че е възможно човек, идващ от чужбина, да се внедри в пазара за съвременно изкуство. Зависи обаче от много неща, до каква степен този художник е гъвкав, в смисъл такъв, до каква степен той може да предложи това, което пазара очаква от него, или галерията, която го представя на този пазар по някакъв начин. Може да се каже, че аз в момента работя по-скоро с институции, често съм поканен или куратиран за различни изложби, тоест аз не ги избирам аз, а по-скоро те избират мен. За мен Венецианското биенале представлява някакъв интерес, в смисъл такъв чисто от любопитна гледна точка просто какво се прави, защото това, всички знаем, че то показва общо взето това, което в момента се случва на сцената. Предполагам, че за всеки художник това е някаква цел. Всеки художник си го представя като краен резултат да попадне на това биенале. Аз не се изключвам от тази група, но не работя по този начин само фиксиран в тази идея. Бих се радвал, ако се случи, и смятам, че може да се случи, но не и по този начин, само заради самата изява. Бих се радвал да мога примерно да покажа някаква работа, с която аз самия да се гордея, че мога да я покажа на такова място. Мисля, че художник трябва да поставя някакви граници в това отношение, защото мисля, че може да се случи така, че непрекъснато сравнявайки се с някакви художници или с някакви проекти или някакви работи, може да се случи така, че ти самия да започнеш да изгубваш себе си и да смяташ, че това, което примерно ти си имал като идея, вече някой го е направил и заради това примерно ти решаваш да не го правиш. Според мен е важно човек да се интересува какво правят неговите колеги, но не и да прекрачва някаква определена граница. Според мен художника въпреки всичко трябва да прави някаква собствена обвивка или някаква защита, що се отнася външното влияние, това, което се случва отвън. Основата на цялата ми работа е това, че използвам първоначално себе си като вид медия първо. Използвам собственото си тяло, използвам името си като някакъв вид синоним, но идеята не е да издигна собственото си его в култ, а по-скоро с помощта на себе си да пресъздам някаква идея. Често това са някакъв вид намеси или интервенции в публичното пространство или дори в частно пространство, какъвто е случая с проекта ми Работата. Но най-същественото е това, че това, което ще направя, зависи много от ситуацията, в която се намирам. Що се отнася за работата ми "Прощавам ти", тя възникна въз основа на това, че бях поканен в едно помещение, така наречено off-space помещение, чийто покрив по някаква случайност се намира точно срещу символа на Виена, катедралата Свети Стефан. Идеята беше такава, че всъщност аз да направя някакъв проект вътре в самото помещение, но аз след като разбрах, че като се качиш горе на върха на Свети Стефан, първото, което виждаш е този покрив, реших да направя нещо в тази посока, използвайки покрива. И тогава реших да направя този златен надпис, без да предупреждавам църквата или когото и да било. И така на националния празник на Виена направих тази акция с помощта на много приятели, които ми помогнаха да сложим тези букви. Интересното беше, разбира се, реакцията от цялото това нещо. Това беше един 30 метров дълъг надпис. "Прощавам ти" с правописна грешка. Умишлена или неумишлена? Не. Умишлена правописна грешка.
След като сложих този надпис, няколко дни по-късно получих обаждане от, не знам как се казва, владиката на църквата, който искаше да се срещне с мен, защото получил обаждания от хората, които са се качвали горе на катедралата, че неговите хора са направили някакъв надпис, са допуснали огромна правописна грешка, което е направило впечатление, така е разбрал за проекта, всъщност. Искаше да получи повече информация за какво става въпрос. След като му обясних каква е идеята ми, той беше много впечатлен и дори искаше да го направи като някакъв вид туристическа атракция, слагайки табели, където човек може да прочете цялостната концепция към проекта. Беше разпространен във всички църковни списания и така лека по лека започна да представлява интерес и в света не само църковния, но и в областта на съвременното изкуство и беше отразен в различни медии по различен начин. По-скоро беше свързан, може би, по някакъв начин от една страна с това, че аз съм чужденец и като някакъв вид диалог с символа на страната Австрия. От друга страна беше погледнато и тази религиозна страна, кой е този, който прощава, Господ ли е и защо е допуснал правописна грешка. Да, имаше различни мнения, но като цяло се прием много, много добре. За това, което беше като инвестиция, в смисъл това не беше някакъв скъп проект, който да струва много пари, напротив, просто беше много ясен и точен, на точното място. Това, което е характерно за мен, смятам, че е характерно за австрийската публика, може би това е лично мое мнение, но видяла е много неща и поставя нещата винаги под въпрос, много анализира, много се разсъждава, много се говори. Защо правя проекти в публичното пространство? Защото за мен е много интересно. Първо, за мен е много интересна реакцията на хората, които не задължително са свързани по някакъв начин с съвременното изкуство или са запознати с теорията на съвременното изкуство или имат някаква такава основа. За мен е много важно каква е реакцията на обикновения човек, който минава и вижда нещо, което прави нещо, което го иритира, нещо, което го обърква, нещо, което го кара да мисли. Това е, което ме интересува в публичното пространство. Не толкова крайният ефект или крайната документация или това, което крайният резултат, който ще представя в някакъв музей или в някакво пространство, не е това, което ме вълнува. Интересуваме отношението на човека, който не задължително има нещо общо с съвременното изкуство и минава покрай това и казва, това е съвременно изкуство, това е еди каква си концепция или еди какво си стои зад него, а просто чисто първата реакция, това, което представлява интерес за случайния минувач. Това е, което е най-вълнуващото. Защото тия хора са най-искрени. В смисъл, в един музей, да, там има теоретици, има куратори, има галеристи, хора, които в които главата им е пълна с теории, но не мисля винаги, че това е истината. Аз имах един проект преди няколко години, когато бях си залепил името си до имената на известни художници, като Анди Уърхол, като Вали Експорт и така нататък. Имаше едно свободно място. Това беше един рекламен плакат на Мумок, музеумска квартира. И аз бях добавил собственото си име. Бях измерил буквите, бях ги премерил и ги залепих на точно това свободно място. Интересно беше за мен след това. Аз много често съм стоял просто
на това място и съм наблюдавал хората, които минават, просто как някои го приемат това нещо за съвсем нормално, други се очудват и дори мога да си представя, примерно, че австрийците са такива, че те се интересуват. Те, примерно, ако някой е забелязал какво е това име, Михаил Михайлов, и примерно се е прибрал вкъщи и се е пробвал да го търси в Google и е видял, че примерно не е примерно на нивото на Анди Уърхол. Може би има хора, които са се обадили, предполагам, в музея и са попитали защо това име стои на това място. Защото малко по-късно, някъде, може би месец след това, получих едно писмо от тях с снимка на този плакат и писмо, в което стоеше: скъпи Михаил Михайлов, вашата интервенция беше много забавна, но за съжаление трябва да отлепим името ви от стената на славата. Всъщност, те създадоха името на този проект, аз го нарекох по-късно Стената на славата. Но най-интересното беше това, че аз бях залепил тези букви с толкова силно лепило, че после тия букви бяха станали черни от мръсотията. Тоест те останаха до съществуването на този плакат, докато той беше премахнат доста известно време, само че в черно. На всеки е известно колко трудно се изкарват пари с изкуство изобщо, пък със съвременно още по-трудно. И така в началото работех всякакви неща. Работил съм като келнер, работил съм като барман, като кетъринг, като раздавач на флайери, какво ли не, всичко възможно. И една от работите, които съм правил, беше именно работата на чистач. Тоест, може да се каже, че имаше една моя приятелка работеше в един дом, една огромна триетажна къща, и тя често ми е разказвала за тази къща, какво има там, така нататък. И това прояви някакъв интерес в мен. Аз също да работя, от една страна да видя къщата, от друга също да изкарам и някакви пари, което беше и причината да започна. Те търсеха човек, който да глади. Аз никога не съм гладил, но аз никога не съм бил и преди това келнер, така че човек се научава всякакви неща да прави. И започнах да работя, представих се там, започнах да работя в тази къща и видях какво има там. И просто ми хрумна тази идея да започна да документирам това, което ние правим там, защото беше много абсурдно. Налагаше се да правим най-невероятни неща. Често получавахме бележки с задания, какво да правим. И най-интересното беше, че хората бяха през цялото време в тази къща. И така ние започнахме да документираме процеса на работа, който обаче лека по лека се превърна в някакъв вид игра. Започнахме по-скоро да си играем, отколкото да работим и да чистим. Като използвахме мебелите, дрехите, всичко това, което се намираше в тая къща, като инспирация за нашата игра. И така това се превърна в един документален, в един леко сюрреалистичен филм с сюжет, с начало, с край. Последния ден от филма, действително е последния ден от нашата работа. И така, това, което беше интересното е, че беше, както примерно правейки някаква интервенция в публичното пространство, човек винаги има някакъв кик, има някакъв страх, правейки неща, които са на границата с закона, винаги има някакъв, да не те хванат или какво ще се случи след това или каква ще бъде реакцията, но това е мотивацията за тази работа. И в случая, примерно в този дом, беше това, че тези хора през цялото време бяха в дома и във всеки един момент можеха да ни хванат, докато примерно ние се снимаме или се инсценираме с тяхните мебели, препарирани животни и така нататък. Това е, което е интересно, предизвиква интерес в хората. Точно това, защото се вижда точно този момент на нещата са просто на ръба. Друг вид интервенция, която също беше много интересна, е един проект. Може би някъде преди няколко години бях поканен за една изложба Аустрия Контемпорари. Бяха избрани някъде около 16 човека
в един музей Есл, той е известен в Виена. Бяха избрани 16 човека, които да представят съвременното изкуство в Австрия, това, което в момента се случва. Такава беше идеята на изложбата. И аз бях един от тях. Есел, който разполага с огромна колекция и който разполага също с много пари, купува често изкуство, обеща, че на края на тази изложба ще купи от всеки един художник по една работа. За сметка на това нямаше никакви хонорари. Примерно ние бяхме поканени, трябваше да създадем, да направим някаква работа, но нямаше никакъв хонорар. Но живеехме с идеята, че на края на изложбата ще бъде купена една работа. Самата изложба беше рекламирана в целия град, огромни билбордове, огромни рекламни плакати, дори сами измислени от самия Есел се казваше, на които с огромни букви пишеше Austria Contemporary и с цикламени букви бяха отделени само няколко букви, буквите А, К, Т, акт. Накрая на изложбата аз разбрах, че няма да има никакви... Той отказва да купи... Мисля, че беше купил една скулптура, която пасва към колекцията, но в крайна сметка повече от художниците останаха недоволни. И за мен беше важно по някакъв начин да реагирам на това нещо, защото това е начинът, по който работя. Работата, която бях представил при него, беше също в този дух. За мен беше важно да реагирам. И тогава в центъра на един от тези плакати просто промених буквите на този огромен плакат, на който пишеше акт. Аз поедисах буквите С и Т в бяло и написах АРМ, което означаваше беден. И това беше като един вид акция, рисувайки една картина за него. Най-интересното беше, че по-късно този проект беше купен от една негова приятелка, която го намери за много интересен и много забавен и му го подари за рождения ден. Това беше една видеодокументация на този проект. Примерно това е също някакъв вид начин, по който аз работя. Като някакъв вид отговор на нещо, което примерно за мен е било ме е провокирало да направя това нещо. Аз така обичам да използвам тия рекламни плакати, изобщо рекламата като нещо, което ние често срещаме, с което много сме свикнали, да се намесвам в него и да обърквам по някакъв начин виждането за тези обекти, за тези плакати и така нататък. Тази намеса винаги е предизвикана от някаква ситуация, от нещо, което по някакъв начин ме засяга лично, било то някакъв друг начин, външно, е винаги някакъв отговор на това, което правя. Става въпрос за някаква малка промяна, която обаче поставя нещата в един съвсем друг контекст. Нали, този вид намеса, нещо, което е готово, с малки средства, с нещо съвсем малко, да промениш целия му смисъл. Където се казва, без някакви пари да се налага да инвестираш някакви огромни средства, просто с малки средства да провокираш нещо в хората. То дори не става въпрос, нали, дали от такава гледна точка, дали е сега супер художествен проект или не. Въпросът е, че има реакция. Когато има реакция, значи има причина. Значи това означава, че това нещо има някаква цена, има някаква ценност. Когато провокира. Мога да си представя, примерно, аз съм си мислил, примерно, какво ще се случи, ако правя такива неща в България. Аз смятам, че те веднага ще бъдат приети като някакъв вид хулиганство. Темите, които засягам, също са свързани малко или много по някакъв начин с този... Аз засягам също самите институции. Ако те обявят моя проект за някакъв вид хулиганство, те по този начин ще се надсмеят над себе си. Защото то е като някакъв вид много така субтилна игра с тях.
Засягам точно такива неща, при които те не могат, да, не че не могат, но би било смешно, ако примерно ако Мумлок ме осъди за това, че съм си залепил името на Анди Уорхол, би било просто смешно за тях, защото нали, те са някаква институция, която е отворена към нови неща, към съвременното изкуство. Би било някакъв парадокс, ако тя реагира по негативен начин. Мисля, то е игра с лека усмивчица от двете страни. Но това е всъщност, това е което мен ме интересува, защото то винаги е на някаква граница, на ръба може да премине от едната страна и от другата страна, но да остане на ръба винаги е трудно. Това е нещо, което винаги ме е вълнувало, нали, нещата да останат в някакъв баланс.